И здравейте хора, аз съм Мързи и съм нов в YouTube и днескашното видео ще играем класическата игра Brawl Stars. Сигурно всеки я знае, няма човек, който да не знае самата игра. В смисъл, много е популярна. И днес ще играем на Brawl Stars. В другите видеа не знам какво ще играем, все още не съм го измислил. И да, нека играем с Мейзи, защото ми харесва броулера. Ще изиграем около горе-долу 4-5 игри. И да. Така. О, не, чакай. Ей! Трябва да хитна. Добре. Много съм добър. И бягай. Не, какво? Ще ми се пусна гаджета? Окей. 7 място. Тази лонна. В смисъл, не знам какво направих, просто направих някаква тъпотия. И да. Втора игра. Добре, този Грей скача. Аз си взимам кутийката и тим при Едгарчето и му правя така и го убивам. Така. Тази би мога да убия много лесно, ако се докопам до нея. Но не стана. Тя избяга, защото е на малко хилт. Този спайк. Как го убих. Майко! Меже много силен герой. И са. Бам! Бум! Бам! Умрях по най-тъпия начин. Ужас. Нищо не сте видели. Така. Коя игра? Трета. Докато зарежда играта, вие може да се абонирате за мен и да лайкнете клипа. И да, така ще помогнете на мен и ще ме мотивирате да правя повече видеа за вас. Звъннаха ми, но това не е нищо, все едно нищо не се е случило. Така, Ив. Тя ми бие по много, между другото, и е много досадно същество. О, не, тя си пусна кадовете. Това Саша роди. Не! Добре. Добре. Живеем. О, не. Мога ли да се хилна от тук? Защо не ме хилва? Не ме хилваше.